Следваща среща Веселинов Левски елит Върбанов Кодокан. Победител Костич Сървия. Да излизат Веселин Веселинов Левски елит Върбанов Кодокан Пазарджик. Мартин Върбанов Кодокан Пазарджик. Победител Димо. Победител Веселинов Левски елит. Шумалигов Кодокан Божидар Костадинов Левски елит. Чубаликов, победител Костадинов, Левски елит. Победител Хърков, бойни спорта Панагирище. Да излиза Дянев, гладиатор Симеонов, ЦСКА. Янев, гладиатор Симеонов, ЦСКА, Татами 1. Победител Симеонов ЦСКА. След приключване на срещата започваме срещите за медали, финал и двете трети страни.